Сега обаче обратно към стадион Георги Аспарухов, дами и господа, където играч номер 1 в този двубой ще даде своята оценка и за представянето си, и за това на отбора. Марин Петков бе избран за играч на мача. Първо поздравление за индивидуалната награда, поздравление и за победата. Какво е чувството? 2 гола реализира в днешния мач. Ми благодаря за наградата. Радвам се първо, че победихме и благодаря на моите съотборници, защото без тях не можеш да вкарваш, не можеш сам да правиш всичко и така. Един матч, който Левски изигра по начин близък до перфектния. Съгласен ли си? Ми не мога да кажа близък до перфектния, това не съм аз човек, който го каже. Треньорът казва тези неща. Най-важното е, че победихме, вкарахме 3 гола и не допуснахме гол. Получи травма в днешния ден. Как се чувстваш след нея? Добре, всичко е наред. Удариха ме и много се ми превържат до окото и сега всичко е наред. Колко важно беше да постигнете втора поредна победа? Спечелихте срещу Локомотив, сега и срещу Пирин. Да, беше важно да затвърдиме с втора победа и мисля, че след тази победа всичко ще ни тръгне нагоре. Финално, самият ти днес получи възможност да стартираш като титуляр. Какво е усещането да играеш под ръководството на Станимир Стоилов? Изисква от нас да даваме всичко възможно и всеки да се старае на максимума за Левски. Благодарност и успех. И аз. Много добро представяне на Марин Петков, който отбеляза своите голове номер 4 и 5 с синята фланелка и съответно трети от началото на сезона. Обратно към ключов момент от тази среща.